А сега, какво е моето предаване без култура? Какво въобще представлява това предаване, шоу, без да кажа нещо културно? Затова следва една културна новина, разбира се, от съседна Македония. Като чуя Македония, не мога да се удържа да ви кажа, че това е страната, чиято история е като Андерсенова приказка. Интересна, но измислена. Вижте сега... Смешно ли е Йотов, а? Йотов смешно е. Събуди се, Йотов. Женен е за македонка. Интересно. Вижте сега. Македонци обуха гащи на бронзов Прометей. И цитирам. Поредният паметник на античен герой бе поставен в Централния парк Жена в Скопие, недалеч от парламента и президентството. Преди 2 дена обаче около него бе поставена висока ограда, за да не се вижда и да не обижда с голотата си жените. С голяма изненада гражданите на столицата тази сутрин видяха, че Прометей тази нощ е сложил гащи. Това е съвсем сериозно. Прометей също македонски герой от македонската история. Няма никакво съмнение, че всички богове и герои от старогръцката митология всъщност са македонци, защото самата старогръцка митология е старомакедонска митология. Крайно време е да се каже, че Зевс е македонския войвода Боже Зевсевски, а богинята на любовта Афродита е първата македонска пачаврица, родена от пяната на платното, дет го бели Биляна на Охридското езеро. А Медуза Горгона, или както каза Светлю Митев, Горгоната Медуза, не е нищо повече от туристическа атракция в македонска кръчма, позната като Уруспия со змия. Така че, уважаеми зрители, дори за миг не си помислите, че Прометей не е бил македонец. Чист македонец. Доказателство за това е, че когато македонските скулптори приближили до Прометей, за да му сложат бронзовите гащи, статуята проговорила с човешки глас. За наденицата ли идвате? Ако трябва да обобщя, македонската история е като оная работа на Прометеевата статуя. Малка и много добре скрита.